Как стигнах до тук? Сетих се, някой ми написа милиард пъти да направя видео за тая глупост. Обичам те! Добре де, аз може би съм единственият идиот в тази вселена. Ама как на някой това въобще му е интересно? Тюфлек мръсен! Изрод нещастен недоебан! Убеден съм, че никой не гледа Ергенът заради ценностите, на които ви учи и там другите глупости. Следователно предполагам, че го гледате, за да се подигравате на участниците. Ама чиче, за това си има Стани богат. Ходи там да се подиграваш на хората. Здравейте, Михаил Билалов от Стани богат ви безпокои. Да. Играя с майка ви. Аз ще си призная, Ергенът до сега не го бях гледал. Единствено през годините оприличавах участниците с Yu-Gi-Oh карти. И това е. Животът беше прекрасен. Ама сега като си го пуснах, все пак да го видя, бях объркан. Това въобще е целта на това предаване, бе. Да ми избият мозъчните клетки. Това е целта. Да, точно така. Аз си го помислих. Някакъв си там, избира една от 20 купи и това ли трябва да е? Това е с по-глупав сценарий от най-аматьорското порно. Трудно ми е да осъзная, че някъде там има сценарист, който е учил толкова години и накрая му хрумва тая простотия. Ти си мумията, аз съм Тутанкамон. Не, това не мога го повярвам. А какво ако това е някакъв таен проект на извънземните, за да ни спържат мозъците? Не мога да бъде друго. Айде! Едва призовах хармониката. Не всичко разбирам в хората. И не е нещо, не успях да разбера. Поне от малкото, което гледах, аз това предаване го приемам като обида за моето интелектуално ниво, колкото и ниско да е то. Аз явно живея в държава с маймуни. Не, аз ви напускам. Адиос! Не, то няма къде да се ходи, то навсякъде ги има тия простоти. Добре, хайде. Ще се опитам да кажа нещо положително за шоуто. Като изгледах първият епизод, той свърши и това беше единствената хубава част за мен. Нагласено ли е предаването, все ми е тая. Ако ми кажеш, че през цялата продукция той Ерген не е играл тупа с някоя участничка, бати нежният. Аре, то верно, че през цялата история на предаването някои участнички са така въпросително изглеждащи. Ма какво ти пука, брат? Гасиш лампата, слагаш и чувал на главата и всички стават еднакви. И после си ти. Те там си говорят колко е хубав и аз откривам нови причини да мразя всеки Ерген. Защото никоя жена не е говорила хубави неща за мен. Аз завиждам. А тия бели зъби, дето всички си имат там, как ги поддържат? Аз дори да си измия зъбите 5 пъти на ден. Не го правете. В мигът, в който пий на 1 милилитър кафе, айде пак на жълтото. Ебате, какви са тия, дето се представят за по 10 минути. Така нема ме спечелиш. Просто си покажи циците и тогава ще скандирам в твое име. Ако искаш да се представиш така, сбъркала си предаването, ма. Отивай в България, търси талант, да им разкажеш на хората тъжната си история, как козите на село са те биели. Това реалити дори не беше загуба на време. То беше масова деградация, което ме накара да се замисля за емиграция и отгоре на това да премисля сексуалната си ориентация. Много добро, много мило. В заключение, ако ви се гледа реалити, пускайте си Остров пълна драма, то е единственото адекватно, искам си хода, довиждане.